Здравейте, момчета и момичета. Опитвам се вече 10 пъти да запиша видео и нищо не ми се получава. Дано този път да стане. Днес получих блокчето си Christmas Wishes на First Edition. Поръчах си го от идея, хоби. По принцип не купувам блокчета за Коледа много, но реших, че това ми е хубаво. Просто си е хубаво, просто си е много коледно. Не като на другите. Променим два дизайна и да го хвърлиш другото. Значи, първоначално имаме някаква текстура, която хубава е, не знам, харесва ми. Много плътна ми. Като лен, може би, ако хващате. Няма брокат. Следва е ленчета, пак лена текстура. Хубаво е. Аз не ползвам кафявото много за коледни проекти. Може би ще успея някакъв път да го ползвам. Това е шестицата. Снежинки, плюс брокат, плюс имейл или както се казваше там. Много е хубаво. Това пак ми много харесва. Това си типичната коледна хартийка. Уникална, има си брокатче, блясък, релефче. И това, разбира се. Заради тези дизайни си поръчах цялото блокче. Много хубаво блести, много хубави цветове. Това не ми е коледно, съжалявам, обаче пак някъде ще се мушне. Брокатно, лъщи, червено-зелено. Следват снежинки. Светло кафяво. Слънче, поздрави! Твоя цвят. Типична коледна си хартийка. Леко брокатче има, няма много релеф. Малък е релеф тук. То се личи. И почват двустранните. Имитация на дърво. Зимна приказка. Елхички някакви. Това не ми е коледно, съжалявам. Това не е коледен дизайн. Обаче ето това е много хубаво. Вижте го. Ще се ползва. Точки. Който ме познава истински знае колко много обичам точките. Особено червени на син фон. Обожавам. Точки на всичко може да сложи. На коледи, на бебешки проекти, на мадамски проекти, както аз ги наричам. Това е грозно, нали също, обаче кой ще го ползвам? Снежинки на зелен фон с червени проблясъци тук там. Каре. Обичам и каре. То си типично такова зимно, коледно. След отново звездички големи. И на това. Хубаво е. Може да се ползва този дизайн някъде. Еленчета на светло-син фон и снежинки. Зата е ромчета. Блокчето е с 48 листя. 8 на 8 инча. Това пак са два хубави дизайна, които дори и да не е на коледен проект, може да се сложи и на мъжка картичка, и на рецептурник. Много е хубаво. И последните дизайни. Защо не са го направили на син фон? Снежинки. Уникално. Нямаше даже да го ползвам. Толкова много ще ми хареса. Това чето на зелен фон. На зелен фон снежинки. Това да ги правим. Добре, чао, чао. Обичам всичките много добре, знаете.